В ранните утрини, когато слънчевите лъчи златят върховете на Рила, песента на птиците изпълва въздуха с тиха радост и хармония. Учителя Петър Дънов често насочваше погледа ни към тези крилати същества. Живи символи на свободата и възвишението на духа. Птиците не познават окови, не се страхуват от висините, те летят леко и смело, устремени към светлината и безкрая. В техния полет се крие дълбока духовна мъдрост. Да се издигнеш над земното, да освободиш ума и сърцето от тежестта на ежедневието, да се довериш на невидимите въздушни течения на Божия промисъл и да приемеш лекотата на битието. Вдъхновени от птиците, можем и ние да внесем повече радост, лекота и свобода в делата и мислите си. Да позволим на душата си да се възвиси, да се научим да гледаме света от високо, с благодарност и любов, да приемаме живота с лекота и доверие. Когато се почувстваш притиснат, спри за миг, погледни нагоре и си спомни за полета на птиците, тяхната свобода и радост. Във всеки от нас живее искрата на свободата и радостта, която чака да бъде разпалена. Нека с чисто сърце и светъл ум носим тази лекота в деня си и да вдъхновяваме другите към доброта, любов и вътрешен мир, за да се превърнем в истински носители на светлина и хармония.